Отново здравей! Днес продължавам да ти разказвам за условията на труд на сезонните селскостопански работници в Дания. Слушай ме внимателно, защото става дума за работната ти заплата. В Дания няма минимална работна заплата. Всички заплати се регулират от колективния трудов договор, който се сключва между синдикатите 3F и Сдружението на работодателите. Ако към твоето работно място не се прилага колективният трудов договор, ти трябва да преговаряш за своята работна заплата индивидуално с твоя работодател за всички условия на труд. А в индивидуалният ти трудов договор трябва да е посочено дали към него се прилагат колективните трудови договори, респективно договореностите. Препоръчваме ти да получаваш заплатата си по банков път. В Дания банките предлагат базова разплащателна сметка за всички лица, които пребивават законно в държавата от Европейския съюз или в държава, с която Европейския съюз е сключил финансово споразумение, както е с Дания. В Дания нормалното работно време е 7,4 часа на ден или 37 часа на седмица. По време обаче на прибиране на реколтата, работната седмица може да бъде по-дълга. Според датското законодателство, ти имаш право на 5 седмици отпуск годишно, което прави около 2,808 дни на месец. Да знаеш, че около 12,5% от заплатата ти се плаща като вноска в специален фонд, сметка за отпуски, която се нарича фериеконто, която пък в замяна ти изплаща обезщетението по време на отпуската. Колективните трудови договори могат също така да предвидят и допълнителни дни за отпуск. Ако още искаш да научиш повече и по-подробно да се запознаеш с колективните трудови договори, не се колебай, потърси контакт и помощ от синдикатите и виж всичко това по-надолу.